Здравейте, вие сте с предаването директно по телевизия България On Air. Излъчваме и на частотите на радио България On Air в цялата страна. Вижте кои са темите тази вечер в предаването. Защо интересът към ваксините у нас е толкова слаб? Какво означават новите разновидности на коронавируса и справя ли се за сега България с предотвратяването на по-тежка вълна? Коментар на бившия национален консултант по епидемиология професор Мира Кожухарова. И още, след отлагането на преброяването, трябваше ли да бъде извършено преди изборите и какви данни ни дава тази статистика? Разговор с демографа и писател доцент Георги Бардаров. Темите в предаването може да коментирате на нашата Facebook страница. Коментари и сигнали очакваме и на нашия електронен адрес. Започваме с темата ваксини, защото неяснотата и страховете около тях повдигнаха много въпроси. Твърде нисък интерес към ваксините. Въпреки това България поръча милиони дози, които ще стигнат за всеки. Другият голям въпрос обаче, какво правим с британския вид на вируса? По темата мой събеседник сега е професор Мира Кожухарова. Здравейте и добре дошла. Здравейте. Защо според вас хората се страхуват да се ваксинират? Така ми се иска да започнем разговора тази вечер, като стъпим и на данни от едно от последните проучвания, което казва, че само 10% от участвалите в него са склонни бързо да се вакцинират, а повече от половината няма да си поставят ваксина. Аз не мисля, че хората толкова много се страхуват от ваксините. Вероятно причините са други, вероятно са много. Всъщност в това проучване, което цитирате, 10% са казали, че веднага биха искали да се вакцинират, но това не изключва останалите до 50% примерно да се вакцинират малко по-нататък. Истината е, че има много неясноти. Организацията на имунизационната кампания за сега показва много повече слабости, отколкото плюсове. И дори тези 10%, които биха искали веднага да се вакцинират, вероятно не знаят как да го направят. Така че по-скоро не бих подозирала, че хората имат някакви лоши чувства към ваксините или нежелание да се вакцинират. Мисля си, че на първо място е въпрос на организация, която не е добра. Въпросът е, ако наистина, както казват всички ваши колеги, трябва да постигнем 70% вакцинация, за да кажем, че стопираме епидемията или поне ще поставим на такива ниски нива, че тя да не представлява проблем. С тези темпове това може би няма да стане много бързо. Ами то имаше едни смешни изчисления, че към 2040 година може би ще постигнем този ефект. Тези 70% не е много ясно откъде дойдоха, например. Не е обосновано да се сочи това. За съжаление, в плана за вакцинация на България действително са се фокусирали, аз извадих това, върху ограничаване циркулацията на вируса и създаване на колективен имунитет, което към момента се оказва, че не може да бъде основната цел. Основната цел би трябвало да бъде да се избегнат заболяванията, по възможност тежките форми на заболяванията и да се намали смъртността. От тази гледна точка, ако малко се преформатира плана, което забелязвам след днешния ден, започва имунизация за хората с хронични заболявания. Mm-hmm. За четвъртата фаза. Която доста изостана, защото в България би казвала, че проблема е високата смъртност. Значи, би трябвало основна цел на вакцинацията да бъде да се намали смъртността. Към момента данните на Министерството са, че средната възраст на починалите е 72 години, което безспорно показва, че тази възрастова група, както и хората с хронични заболявания, трябва да бъдат вакцинирани. До момента за тях това не се предвиждаше в съответствие с въпросния план. За сметка на това пък има една фаза трета, която е по принцип необходима за хората, които работят в важни сфери на обществения живот, но тя, доколкото не е добре формулирана, не са показани нито бройки, нито точно кои професии са важни, сега става следващия обект на много обсъждания и коментари. Казвате, че всъщност организацията, но според мен има някои неясноти по отношение на това, как точно ще се случи вакцинацията? Имаше много въпросителни, личните лекари ли ще ги слагат? Ще се ходи в някаква поликлиника ли? В някакъв мобилен пункт ли? В този смисъл, как да обясним на хората
кой е най-правилният път за вакциниране? Да чакат при личния лекар, да отидат някъде другаде, в Резе или да се обърнат? Изобщо как да стане най-добре? Как да им обясним необяснимото? Това е нещо, което би трябвало да фигурира в плана за вакцинация. И всеки да може да прочете и да види какви са възможностите за него. Първоначално се казваше, че това ще бъде задача масовата имунизация, задача на личните лекари. И според мен много малко от тях възразиха, макар че лично аз не си представям как биха могли да поемат тези огромни бройки, защото всъщност там са големите бройки, които очакваме да бъдат вакцинирани. Един личен лекар има много пациенти, има и хора болни от други болести. Да. Някои пък имат деца да вакцинират, така че едва ли е възможно физически да се свърши тази работа, за да не говорим, че до днешния ден на тях им беше възложено също така да преценяват всички възможни показания и противопоказания за имунизация на пациентите и да ги съветват без да имат компетентно мнение на тесните специалисти. То всъщност и темата с бременните жени днеска придоби така някаква яснота. Има ли рискове? Няма ли? За жените, които планират бременност? Тук би трябвало всички да се съобразяваме с становището на специалистите в областта, на акушер-гинеколозите, които са си дали писмено становище и тяхното е против вакцинация на бременните жени. Лично аз бих спорила с тях, но така или иначе тяхното мнение е меродавно. Би трябвало и по отношение на другите заболявания. Видях, че ендокринолозите доста подробни указания са направили, в които показват, че всъщност голяма част от тестните пациенти са показани за имунизация. Те имат нужда спешно да бъдат вакцинирани. А ние в момента обсъждаме дали трябва фирмите, занимаващи се с информационни технологии, да бъдат приоритетно вакцинирани. Има нещо грешно в приоритизацията и в плана, в вида, в който това е публикувано. Личният пример не е ли този обаче, който ще промени мнението на много хора да се вакцинират? Безспорно. Вашия личен лекар може да ви убеди наистина да се вакцинирате и мисля, че ще го направи в един по-нататъчен етап с оглед на вашата възраст, само ако той е убеден в ползата от вакцинацията. От тази гледна точка аз мисля, че много малко се работи с колегите и всъщност до момента данните, които показват, че от подлежащите за първа и втора фаза предимно медицински лица са се вакцинирали не повече от 17.5%, действително е обезпокоително. По-скоро мен това ме безпокои, а не 10% хора отговорили на анкетата, че биха се вакцинирали бързо. Защо според вас толкова малко медицински лица са се вакцинирали? Смятате, че вашите колеги нямат доверие на препаратите ли? Просто не мога да повярвам, че е така. Надявам се, че не е това. Може би това е някакво мълчаливо резистиране на това, че те нямаха достатъчно информация, какво се очаква от тях да направят, какво решение да вземат и така нататък. Как ще работи всъщност с тези пациенти. От друга страна, те знаят, че при всяко увеличаване на заболеемостта, риска при тях е по-голям да се заразят. Да не говорим, че биха могли да заразяват и пациентите си, което също се случва. Не е винаги лекар да се заразява от пациента, става и обратното. Така че те са една категория, която въобще трябва да бъде добре вакцинирана срещу повечето заразни заболявания, с които вакцини срещу които имаме. Но към момента данните са такива и действително мен това повече ме безпокои, защото ако ние не сме единни във вижданията си за ползата от вакцинациите по принципи, конкретно в тази ситуация, при което аз не преувеличавам ролята специфично на тази вакцина. Тази вакцина може да предпази от тежко заболяване, може да предпази от смърт и аз мисля, че това е много важно. Създаването на колективен имунитет е малко имагинарно в случая, още повече ще говорим за мутации на вируса, които могат да достигнат много висока степен, така че да възникнат нови щамове и тогава колективният имунитет към първоначалния щам няма да бъде толкова съществен. С уточнението тук, професор Кожухарова, че ние всъщност не знаем колко са хората, които са преболедували в България. Не знаем точната цифра, защото не всеки се е тествал. Да, да, и като си има предвид, че това заболяване като правило при 90 и повече процента протича много леко. Естествено е да не знаем колко са тези хора. Вероятно са вече доста. Може би тези анкети, които се правят от социолозите, дават известно ориентиране в тази посока. Би могло да се направи специфично такава епидемиологична анкета да бъде проведена. Вероятно доста от младите хора са преболедували леко или с много малки симптоми, което разбира се е добре. Въпросът е как нататък ще продължават мутациите при този вирус. Въпросът е, ако трябва да говорим за ситуацията към днешния ден и въпроса, който много хора се задават, безопасни ли са тези ваксини? О, да.
Ваксините са безопасни. Ваксините не представляват риск за хората, които се ваксинират. Действително трябва да бъдат спокойни. Може би вече няма да има нужда толкова дълго да чакат своя ред, защото не знам, може би моя кръг познати са по-различни хора, но много са ми се обаждали да ме питат как да се ваксинират и аз не мога да им кажа как, но те искат да се ваксинират. Така че, ако се разшири действително тази възможност и се облегчи достъпа до ваксина, което е най-важното в една имунизационна кампания, което до момента не беше така, мисля, че повече хора ще се ваксинират, защото ваксините във всички случаи са безопасни. Няма нужда да целим непременно създаване на много широк имунитет. Нека всеки да помисли, че може да предпази себе си поне от тежко заболяване и от тежки последици. Аз мисля, че това е много позитивно и това трябва хората да го знаят. Допускате ли напред във времето тези препарати, които виждаме сега и тези, които чакат одобрение, всъщност да бъдат изчистени, подобрени в някаква степен и това изчакване всъщност да даде в някаква степен и положителен резултат за хората, които биха придобили по-изчистена ваксина? Не, ваксините са безопасни. Това е доказано от проучванията до момента. Въобще технологиите за разработване на всякакви ваксини осигуряват много висока степен на безопасност, така че проблема обикновено е свързан с ефикасността и ефективността на ваксините. Те са ефективни тогава, когато са насочени към точно определен причинител. Така че в момента при успоредна циркулация на първоначалния вариант, заедно с тези, които показват известни мутации, тези ваксини, с които разполагаме, са подходящите примерно до края на този сезон. Действително могат да предпазят много хора, ако те бъдат своевременно ваксинирани, което дано да се случи в България. Понеже говорим за различните видове ваксини, исках да поговорим всъщност за разликата между РНК ваксините и векторната ваксина. Говорим за тези три, които са одобрени към момента и имаме в България. Понеже се спори за това, дали едната е по-малко ефикасна, другата повече ефикасна. Говори се и за това, коя е по-безопасна. Едната, нали, близка до противогрипните, които сме виждали сега, пък РНК ваксините, нещо, което не е много ясно как действа. Основателни ли са всички тези, как да кажа, тези, които чуваме, за разликата във ваксините и всъщност резултата, който те произвеждат? Не, не мисля, че са основателни. Общо взето тези дискусии, които започнахме да водим в обществото, са доста безплодни. Те обаче съдействат за създаване на по-високо напрежение между хората, което във всички случаи не трябва да бъде така, защото няма причини за някакви специални безпокойства. Ваксините са, технологията им е различна, но това винаги е било така. Всички ваксини, които до момента сме използвали, с които всички сме вакцинирани, са изработени по различни технологични пътища и никой до сега не се е интересувал точно как е произведена ваксината. Мисля, че като общество би трябвало да се интересуваме от това доколко е ефективна тази ваксина, която ни се прилага. Тя действително може ли да ни предпази от заболяване? Данните за момента, с които разполагаме, сочат, че тези ваксини предпазват. Не бива да има пак претенции, че 100% от хората са защитени. Няма такива ваксини, които защитават 100%, но това е един шанс да не се разболееш или ако се разболееш да изкараш по-леко. И аз мисля, че всеки от нас не бива да пропуска шанса. Този шанс може да варира между 50% и 80% и 90%. Във всички случаи не бива да го изпускаме. Искам да поговорим и за това всъщност кои хора, като казвате сега рисковите групи, кои хора е най-подходящо да се ваксинират първи? И има ли значение това дали човек е преболедувал вируса, какво количество антитела има? И всъщност другото, което ваши колеги много често казват, паметта на клетките. Ами паметта на клетките се създава при естествена имунизация на първо място. Сега, нека да започна с по-важното, разбира се. Приоритетно трябва да се имунизират хората с хронични заболявания, които не са боледували от коронавирусната инфекция. Тези, които не са боледували. Успоредно с тези, които имат хронични заболявания, показани за вакцинация, защото при тях има висок риск от тежка болест, от смърт. Разбира се, трябва да се вакцинират и хората от 65 годишна възраст нагоре, при които риска
също е по-голям и всъщност това са най-често умиращите от тази инфекция, не младите хора. Така че тези, които не са боледували и се отнасят към тези групи, безспорно при първа възможност, ако е вярно, че това започва считано от утре или не знам, от другата седмица, трябва да се възползват от нея. Иначе преболедувалите хора са защитени поради това, че са прекарали естествена инфекция. Естествената инфекция вече е доказано, че коронавируса, този специално, преболедуването от COVID-19 гарантира имунитет от момента на възникване на заболяване. Тоест данни за сега имаме за хората, които са боледували през февруари, март, миналата година. Те до момента са предпазени, имат антитела, което всъщност е косвено доказателство, че и от ваксината можем да очакваме такава ефективност и това е добре. При възникващи сериозни промени във вируса, които не са изключени, както например при грипните вируси, само че там не се вълнуваме толкова много и приемаме. Това ще се приема, променя всяка година. Разбира се, тогава ще има нужда ваксината да съдържа друга частица от вируса, от този, който е актуален за сезона, но аз тук не виждам проблем. Технологията на всичките ваксини на производството има такава, че дава възможност за такава промяна. Въпросът е, трябва ли да се видоизменят сега ваксините заради британския вид, нали, защото правилното е да се казва вита не щам, заради южноафриканския вид, заради бразилския? Счита се, че към момента е рано, защото определена защита гарантират тези ваксини. Все още производителите правят изследвания до каква степен се гарантира защита. Но на базата, например, с грипните вируси и грипните ваксини, възможно е при по-сериозни мутации да се наложи да се произведе ваксина, която съдържа малко видоизменена частица от вируса, което, пак ви казвам, технологично не е проблем, след като веднъж е осъществено това производство. Просто всяка година може да се променя състава на ваксината в съответствие с циркулиращия вирус. Какво е според вас това, което ни чака сега, това към което вървим и това, което виждаме? Четвърта вълна, фаза, някакъв временен пик, нещо, което няма да е като това, което видяхме в края на миналата година? По принцип, пандемиите протичат в няколко вълни обикновено. В България всъщност се сблъскахме с една сериозна вълна, която беше през ноември-декември, свързана с висока смъртност. Така че това във всички случаи трябва да ни държи на щрек. И най-важно в ситуацията е лечебната мрежа, болниците да могат да поемат своите ангажименти. Не мисля, че хората трябва да бъдат безпокоени отново, защото паниката и тревожността в нашето общество фактически не доведоха до нищо добро. Това се видя. Всъщност, може би, етикет на цялата дейност против пандемията в България би бил един репортаж, който гледах, мисля, че по BTV. Едно малко момиченце, което отива на училище, плачейки. И като го попитаха защо плачеш, то каза страх ме. Тези, които създадоха този страх у малките деца, Не знам как ще го преживеят самите те, но не би трябвало повече да се плашат хората. Не забравяйте това малко момиченце. Не беше редно това дете да плаче, отивайки на училище. Затова сме виновни ние възрастните. Еми да, може би това, което казвате, има смисъл да се разсъждава над него. Благодаря ви за участието. Ние ще продължим веднага след рекламите. След отлагането на преброяването, трябваше ли да бъде извършено преди изборите и какви данни ни дава тази статистика? Разговор с демографа и писател доцент Георги Бардаров.